Здравейте, приятели! Аз съм в Наречински бани от пустачето на мост над река Чая. И ето е реката. И веднага срещу този мост, по който минават колите, нали има улица, този мост, върху който аз снимам, има и друг успореден на него, по-стар. Той се пише 1932 година. По-стар пешеходен мост, който също е запазен, асфалтиране, но явно като по-стар, или по-скоро на мен не прича като пешеходен мост. Пак е интересен и го го снимам заради годината. 1932. Тук обаче има и една красива чешма. Виждаме символа Петручка, която е построена по време на социализма. И какво е това? Чешмата е хубава и пише в чест на 1300 години България, така че аз сега се опитам да я снимам. Ето я. Чест на 1300 години България. Една приятна чешма с родопчанка. Чест на 1300 години България. С една родопчанка. А, ето ги чучурчетата. Чешма. Родопчанка с котли, котленца, менчета или там както се наричат. И може, ето го, пешеходния мост. Много добре поддържан. Който е успореден на другия мост. И това е курорта на Реченски бани. Обаче, в моя клип искам да снимам. Тук има малки бентове. Това е река Чая. Тя идва от посока Смолян. На Чепелария мисля, че има река Чая, но съм сигурен, скоро не съм гледал картите. Но Пампорово определено. А за Смолян вече не знам дали е точно тази река, но така ли не, че тук в курорт на Реченски бани тече една немалка планинска река. Когато вали, има порой, тя светва пътища, прави някакви там по-големи или по-дребни били. Това е река Чая, която след минава през Асеновград, след това някъде се вива в река Марица, в Тракийската равнина, Тракийската низина, по-скоро. И така, това е река Чая, като на мен ми харесва това бенче, защото макар и изкуствено образовани водопадчета и така или иначе река. Река Чая. Благодаря, мили приятели. В момента се опитвам да ви покажа най-доброто от Нареченски бани. Гледайте моя канал.